Здравейте, приятели! Аз съм Алекс Йорданова от Школа по етикет за млади дами Айлин. Тук при мен този път е фитнес инструктора Николай Чулаков. Поканила съм го, за да поговорим за младите дами между 14 и 21 годишна възраст, какво е най-удачно за тях като хранене, като тренировки и въобще като правилен начин на живот. Здравейте и на вас, и на вашите зрители, и искам да честита новата година. Да бъде много здрава и успешна. Дай Боже. За всички нас, да. Радвам се да бъда чрез вас тук, да говорим за здравословния начин на живот и кое е правилно за дамите, за спортуващите. Сега ще поговорим малко повече върху това. За мен е важно храненето да се базира на правилно подредена храна. Плодове, зеленчуци, въглехидрати, витамини в храната. Тоест да има всичко. От всичко по-малко, може би, да, да не се прекалява с белтъчините, с въглехидратите, с витамини. Баланс да има на абсолютно всичко. Това е по-добрият вариант за здравословен начин на живота. Да, т.е. ти не препоръчваш диетите, които изключват въглехидрати, стресират организма, тъй като те крият своите рискове, особено за млади момичета. Абсолютно, точно така, Алекс. Всеки един от нас трябва да си следи организма, кое му е окей, кое не му е окей, коя храна му допада на организма и коя не. Защото всеки организъм си е строго индивидуален и... Да, и всичко трябва да е здравословно издържано. Ето, например, аз имам проблем с кръвната захар, която е изключително ниска и това много пречи при спазването на диети. Има много момичета, които могат да имат този проблем и да не знаят. Тоест, това, което казваш ти за баланса, като правило номер едно, е изключително важно. А какво ще кажеш за тренировките? Тренировките по същия начин. Трябва всеки един от нас да намери своя правилен ритъм на трениране. Отваряме една скоба, упражнение за всеки един от нас. Някои повече харесват кардио, другите примерно не харесват кардио. Всеки един от нас трябва да усети самия себе си, кое му е хубаво и кое не. Нали, това да фиксираме едни упражнения че за всички. Че са подходящи за, да. Да, за едни, за други не, това е погрешно. Ами може би да, може би е непогрешно за всички да ги слагаме в общ знаменател, като упражненията и като... Какво смяташ за тренировките на открито? Препоръчваш ли ги сега в тези времена? Не е ли по-добре за момичетата? Разпролетява се? Аз съм фен на цялостното спортуване като цяло и на открито може би да. Хубаво е да се тича в паркове, стадиони, планини, походи, препоръчвам на нашите зрители и на вас, където сме тука, защото това си е движение. Но по принцип съм си фен на фитнеса в залата, нали, обществото. Да, движението във всяка една форма. Форма, точно. Движение, спорт, здраве, здрав дух. Сега съветвам всички ваши зрители и вас да спортувате постоянно. В тези времена, това са интересни времена за нас, специално за мен, нали, защото нещо различно, нещо различно видяхме всичките и смятам, че трябва да се продължава да се спортува. Имунната система трябва да е... Не само, спортуването е изключително важно и за психическото здраве, психическото, както на тинейджърките, така и на нас. Аз, да. Нямам търпение. Аз също, защото вече доста време. 2-3 месеца, както затворих залите. Което е тъжно, но пък от друга страна. Е за добро, за нашето... Разбира се, който иска, винаги ще намери Абсолютно, начин. Абсолютно, да, да. И така, трябва да се грижиме като цяло, защото... Разбира се, да не пропускаме грижата за себе си. Благодаря ти много. Аз също се радвам, че бях ваш гост и бях полезен на вашите зрители и на вас. Аз съвсем скоро и в реална група. В реална група, да. Очаквайте ни скоро. Благодарим. До нови срещи.